Добър вечер, уважаеми зрители на Телемедия. Това е предаването Акценти. В следващите минути наш гост е кмета на община Пещера, господин Николай Зайчев. Здравейте! Здравейте! Добре заварени! Благодаря, че сте гост на нашето предаване. Аз благодаря, че ме канете в това ново предаване. Доколкото разбирам, това е втория брой. Изключително важно. Желая ви успех! Благодаря ви! Господин Зайчев, тази част от годината и въобще от вашия мандат е време за равносметка. Със сигурност ще направим такава в следващите минути, но преди да започнем с равносметката, началото на седмицата бе белязано в община Пещера от посещението на министър-председателя Бойко Борисов, а повода беше откриването на производствени мощности, в които са инвестирани 300 милиона лева. Как това се отразява на общината? Важно събитие за община Пещера, важно събитие от гледна точка на това, че наистина министър-председател не беше идвал в близките години в община Пещера. Освен това, наистина, по плана Юнкер се инвестираха в този проект на фармацевтичното предприятие в Пещера, са инвестирани изключително сериозни средства, 300 милиона, производствени мощности, които ще доведат до отварянето на 200 работни места, хора, които от града ще работят там, високо технологично производство. И беше наистина важно за общината да се осъществи тази инвестиция точно на територията на нашата община. Самото събитие така беше отразено в национален мащаб и смятам, че е важно както за нашите съграждани, така и за цяла България. Всъщност това доказателство ли е, че местната власт и централната власт са намерили начин да работят с бизнеса? За мен е точно това отразява събитието, защото тук е намесена само не местната и централната власт, а и средства от Европа по плана Юнкер. Заемни средства, но са средства, които постъпват от Европа. Инвестира се в една промишленост, която е важна за нашата община, защото биотехнологията е основата на бизнеса в община Пещера. Така че това единение на местна, централна европейска власт и бизнеса показва правилното развитие на нашата държава. Казахте за 200-та нови работни места, които ще бъдат разкрити там. Сега обаче предполагам мнозина от жителите на Пещера и на цялата област ще си кажат, а екологията? Разбира се, това е важна и съществена част, още повече, че за Пещера екологията е от важно съществено значение. Той самия министър-председател се пошегува, като каза, че е изпратил като авангард министърът на околната среда да провери преди той да стъпи на тази територия. Всичко е абсолютно в правилната посока. Тези мощности са обезпечени с екологична оценка и това, от което се притесняват всички наши съграждани, именно да няма миризми, е абсолютно осигурено. Това производство е високотехнологично, както казах, и при всички положения съобразено с всички екологични норми. Допълнителни миризми от въпросното дружество няма да има. 40 милиона, ако не ме лъжа към 40 милиона само за екология от тези средства, които са по плана Юнкер. Като тенденцията е и част от тези средства са инвестирани и в екологичната част на старото предприятие, така че в това отношение смятам, че правилната посока се развиват. Заговорихме за плана Юнкер и въобще за европейските средства. Ще ви върна назад 4 години, когато поехте управлението на община Пещера. Тогава с какъв ресурс именно в областта на европейските средства започнахте? Какви проекти наследихте и въобще имаше ли такива? На практика това, което заварихме, беше един единствен проект, свързан с пазарът. Но то се оказа, че проектът е направен само за външната част на пазара, а не за съществената част на нашия общински пазар. Нямахме абсолютно никаква проектна готовност за финансиране от Европейския съюз. Аз и екипът, който успях много бързо да организирам, започнахме от буквално кота нула. Подготовката на проектите ни по региони в растеж, което беше най-съществената част, с съответното проектиране, с залагане на средства и за плана за развитие на селските райони още в първата бюджетна процедура. Така че това, което наследихме като готови проекти, наистина не беше достатъчно. Бих казал, че наистина беше абсолютно нулево. С бързи темпове успяхме да подготвим проектите, да кандидатстваме, да спечелим
и в последствие да превъртим бързо обществените поръчки, така че да стартираме изпълнението. Проектният цикъл, както съм обяснявал друг път във вашето студио, отнема 4 години. По регионен растеж ние успяхме за 2 години и половина да реализираме от кандидатстването до изпълнението. За 2 години и половина успяхме да приключим с тези проекти и да кандидатстваме по втората част от региони в растеж за санирането в малките райони, периферните, такъв какъвто сме ние. В момента тече изпълнението вече на втори етап от тези проекти. Така че наистина смятам, екипа ми работи много добре в този първоначален етап и резултатите са видими. Казвате, че сте стартирали от почти нула. Колко успяхте проекта да реализирате и проекта, може би, с които се гордеете вие и вашата администрация? Да, наистина, за тези 4 години успяхме да свършим много работа. Както съм казал и в други ваши предавания, целта ми да бъда кмет на общината беше свързана точно с многото работа, която предстоеше и смятам, че отхвърлихме наистина много работа. Успяхме в рамките на тези 4 години да извършим саниране на 47 сгради, от които 4 публични, най-големите ни сгради, общинска администрация, сградата на полицията и пожарната, сградата на ОДК, Бешен и младежки дом и ритуалната зала. Сгради, които наистина се нуждаеха от сериозна намеса. По отношение на другата част от региона в растеж е именно саниране на частни сгради. За първ път се извърши това на територията на нашата община, като 43 такива сгради бяха санирани по региони в растеж. Бяха извършени интервенции както на многофамилни жилищни сгради на блокове, така и на двуфамилни, т.е. на по-малки на частни къщи. Всичко приключи, както казах, в срок и резултатите са видими. Даже успяхме вече да имаме резултатите от гледна точка на енергийната ефективност и на това, че хората са доволни от първия сезон, който зимен сезон, най-зимен сезон, който мина. Другата посока и действие, в която насочихме своето внимание, беше свързано с план за развитие на селските райони. Подарахме необходимите проекти и в момента стартираме обществените поръчки по 2 от най-важните улици на града. Улицата Георги Кюсе Иванов и Иван Вазов. И успяхме да спечелим и една спортна площадка, която ще бъде на територията на едно от нашите училища на техникума Атанас Ченгелев. Тоест всичко, което имаше като възможност за финансиране от европейските фондове, ние сме успяли да го усвоим. Като пак казвам, сами разработихме проектите, сами ги подготвихме, подадохме и впоследствие реализирахме. На този фон имахме и неща, които свършихме. За мен едно от най-важните събития, които успяхме да реализираме и това, което направихме, е да изградим нашият център за обслужване на гражданите, като там се възползвахме от една наистина добра възможност. Успяхме да подготвим един облигационен заем, т.е. всички наследени заемни средства, които от предишния мандат наследихме, ние да се умеем да ги реинвестираме в този заем и по този начин успяхме да намалим общата стойност на заема, тъй като лихвите бяха по-ниски, и да отделим средства на стойност 200 000 лева, с които закупихме помещението, което се намира под сградата на общината, бившия ресторант Родопски светлини. Закупихме го от Троевска банка. След което с ремонта на сградата на общинска администрация отделихме още 200 000 лева от приватизацията, която успяхме да извършим през първата година и да ремонтираме това помещение, да го превърнем в един много съвременен център за работа с гражданите и с бизнеса на община Пещера. Вие сте го виждали, заснемали сте го. Едно наистина един голям успех за нас като администрация, защото там са концентрирани всички услуги. Обвинението на вашата опозиция именно за това, че събрахте в едно заемите на община Пещера, е довело до нещо много добро. Абсолютно. Абсолютно смятам, че това е подход, така рационален подход, с който ние успяхме наистина да направим нещо много добро. В крайна сметка общината, целта на общинска администрация е да предоставя качествени публични услуги. И ние точно това направихме.
Всъщност, именно във вашият мандат имахте късмета, ако мога така да кажа, да се закрие сметището. Един доста болен въпрос за Пещера. Да, наистина, през предишната година, в началото, имахме честа вече нашата смет да я караме на регионалното депо, т.е. да я извозваме. Един процес, който в първите дни на годината ми се стори наистина много труден, от гледна точка на това, че техниката, с която разполагахме към този момент, не беше на достатъчно високо ниво, че да извършваме тази дейност всеки ден. Спомням си го така много добре, защото имахме и криза с нашата смет на целия регион, нашето регионално сметище, в което сме членове и ние, като община, стартира така с една доста тежка процедура. И поради тази причина не ни беше никак лесно, но в крайна сметка успяхме, стартирахме и в последствие се справихме с този сериозен казус, като тук е място да кажа, че пак рационално подходихме, като успяхме с средствата от отчисленията, които влагаме към регионалната инспекция по околна среда, да отделим част от тези средства и да закупим една много необходима за нас техника, свързана с сметосъбирането и сметоизвозването. Успяхме да вземем необходимата техника, сметосъбирачни машини, контейнери, в които да претоварваме нашата смет и по този начин, по максимално прозрачен начин, да се опитаме да намалим нашите разходи. Защото към момента, в който стартира регионалното депо, ние не посмяхме, преди да сме направили каквато и да била сметка, да вдигнем таксата смет в общината. По този начин рискувахме, но успяхме да се справим още първата година с този много сериозен проблем. Разбира се, в последната година на мандата ми ние нямахме избори, трябваше да вдигнем таксата смет. Натоварихме малко повече бизнеса, благодарение на решението на Общинския съвет и по-малко гражданите ни. Но се умяхме да балансираме нашата план сметка на 1 600 000 от 1 200 000, така че да се справим с сметосъбиране за последната година. А сега, днес, какво е нивото на сметопочистването в общината? Нивото е високо до толкова, доколкото ние се справяме с тези средства, с които разполагаме и с техниката, с която разполагаме. Нямаме никакви закъснения. Смятам, че гражданите се обслужват на време. Даже успяхме да вкараме една иновация с едни прахосмукачки, както всички ги наричат. Това са едни вакуумни машини на стойност общо 52 000 лева. Между прочим, аз за първ път подобни машини успях да видя в предметството в Брюксел. Знаете, че съм в комитета на регионите като представител на България заедно с още 11 кмета. И ми направиха много добро впечатление. Успяхме пак с решение на Общински съвет да закупим две такива машини, които в момента обслужват централната градска част, основно на нашия град. Понякога се налага да ги ползваме и в другите населени места, когато има такава необходимост, така че те обслужват цялата община. Но първо, че са много атрактивни и второ, тези две машини заместват човешка сила, може би над 10 наши служители в нашата фирма за сметосъбиране и сметоизвозване. По този начин, като че ли намалихме разходите за жива сила и по този начин успяваме да реализираме нашата политика за сметосъбиране и сметопочистване на доста по-високо ниво. И докато сме на тази тема, ще ви попитам и още нещо свързано с темата чистота, а именно успяхте ли да почистите от растителност коритото на Стара река? Това е един проблем, който през годините се е наслагвал. Почти всяка пролет и есен през всичките тези години ние почисваме коритото на реката. Но пък това е твърде недостатъчно, защото знаете, че растителността в реката бързо се развива заради самата влага и водата, която тече в реката. Имаме вече подготвен един много солиден проект, който е за почистване на речното корито от единия до другия край на града, защото ние отговаряме като община, отговаряме само за територията на града. Говорим за Стара река. Проектът е на доста висока стойност, но той включва в себе си и отнемане на
всички наноси, които към настоящия момент ги има. Подготвен е проекта за кандидатстване по бедствия и аварии. Така че при първа сесия, която бъде отворена на програмата и ние ще кандидатстваме, дай Боже да ни отпуснат тези средства, за да можем да почистим абсолютно във всеки един от участъците, тъй като в момента ние почистваме до там, докъдето е възможно. Вече с този проект, с една по-тежка техника, ще имаме възможност да почистим абсолютно цялото корито от наноси. И смятам, че по този начин, поне за години напред, може би за около 7-8 до 10 години напред, ще оправим и самото корито на реката. Друг сериозен проблем за жителите на Пещера, несъмнено, е темата с водата. Преди 6 или може би 7 години беше направен един воден цикъл, тогава в предходното ръководство беше така много шумно отразено всичко това. Беше казано, че край, проблем с водата в Пещера няма да има, да, но то не е така, защото и в последните години виждаме, че проблеми с водата има. Наистина, водният цикъл на града Пещера обхваща около 30% от водоснабдителната и канализационна мрежа. Аз имах по-високи очаквания, конкретно, че доста по-високи този процент. За съжаление, това не е така, но изключително трагично е извършен водният цикъл на село Радилово. Като че ли в село Капитан Димитриево нещата са малко по-добре, може би под наблюдението на тогава действащия кмет има така доста по-стегната организация по отношение на извършената работа, но в село Радилово имаме огромни проблеми. Огромни проблеми от недобре извършени дейности, и които и до ден днешен продължават да тежат на общинското ръководство. Ние имаме аварии почти всеки ден. Много е лошо това, което ще кажа, но наистина сме го превърнали в гробище. Няма улица, която да не е разкопана в Радио. Недобре извършен е ремонта и една част от улиците в Пещера. Не обвинявам никого, но все си мисля, че когато се извърша такъв тип дейности, когато се инвестират такива огромни средства, които са инвестирани по водния цикъл на Пещера и на двете населени места, като че ли общинското ръководство трябва да бъде малко по-осторожно, да са така да са обръщали малко по-сериозно внимание на качеството на самата работа. Дори в настоящия момент ние имаме много сериозен проблем в двете населени места, тъй като и в Капитан Димитриево, и в Радио, към настоящия момент, в днешна дата, имаме сериозен проблем с доставката на водата, защото независимо от дейностите в поводния цикъл и на едното и на другото населено место и допълнителното водоснабдяване, което е осигурено, ние продължаваме от година и половина да използваме водоснабдяване от община Пазарджик. В момента има много сериозна авария на територията на община Пазарджик и е спряно водоподаването към двете населени места. Даже към днешна дата ние сме осигурили две водоноски, които да се поставят в центъра на двете населени места и да бъдат осигурени до някаква степен нуждите на нашите съграждани от Радио и Капитан Димитриево. Така че този проблем си стои и той ще продължава, защото колкото повече време минава, толкова повече се амортизира и тази система, която е променена в водния цикъл. Добре, община Пещера може ли да направи нещо в този момент? Ами ние с нашото дружество ВИК се опитваме да коригираме допуснатите грешки. Вече наистина голяма част от, за сметка на ВИК, голяма част от ремонтираните по водния цикъл трасета се ремонтират повторно. Но все пак не можем да си позволим 42 милиона да инвестираме, както и са инвестирани в водния цикъл на трите населени места. Жалко обаче, 42 милиона са инвестирания, резултата не е добър. Ами да, с изключение на Капитан Димитриево, където има малко по-малко аварии и в Пещера, и в Радиово, наистина аварията са много на фона на това, което би трябвало да бъде. И като говорим за населените места от общината Капитан Димитриево и Радиово, какво е нещо, което успяхте да направите там за тези 4 години? Въобще, там случва ли се нещо? Вижте, никога като кмет не съм делял Пещера от селата, двете населени места към момента, докато се появи и трето Свети Константин. Средствата, които сме залагали в общинските бюджети, винаги са били така разпределени, че да има необходимите средства и за Капитан Димитриево и за Радио.
успяхме да сътворим доста неща. Успяхме да кандидатстваме с различен тип проекти и да осигурим външно финансиране. Конкретно в Капитан Димитриев в ОБЦ и авария успяхме да решим един сериозен проблем, а именно моста на река Пишманка, който дълги години беше спрян като мост и не можеше да се мина по него. Беше затворен, защото затворен, беше опасен. Беше опасен. Успяхме по бедствие авария да осигурим близо 300 000 лева и да го отремонтираме, така че той буквално беше съборен, изграден много. В момента вече през този мост минава и тежка техника селскостопанска, така че всичко е наред. В Капитан Димитриево успяхме да инвестираме доста средства, свързани с спортните съоръжения. Поставихме на стадиона, успяхме да изградим съответно събликални през две от бюджетните години. Успяхме да изградим асфалтираме три нови улици. Успяхме да направим ремонтни дейности както на училището, така и на ремонтни дейности на покрива на училището, така и на клубът на пенсионера. Инвестирали сме достатъчно средства, смятам, през всичките тези години. Никога не сме делили населените места в Радиово. Успяхме също да вложим добри средства. Успяхме с наши средства, общински, да изградим нови тротуари в началото на Радиово, входа от към Пазарджик. В момента приключва ремонта на помещения, които успяхме да закупим от тяхната потребителна кооперация, както направихме в общината в Пещера, по същия начин и в кметството да закупим за 30 000 лева от кооперацията помещения, които в момента реновираме, приключва ремонта и всичките услуги, които се предоставят от самото кметство, да бъдат на приземният етаж, така че и хора с увреждания, и по-възрастни хора да имат достъп до услугите, предоставани от кметството. Разбира се, и по-незначителни ремонти в Радио, покриви на музея, покриви на читалището, на библиотеката правихме основен ремонт, съответно нови спирки и други такива по-незначителни неща, които сме инвестирали в двете населени места. Смятам, че така е редно и така е правилно да се отделят необходимите средства от бюджета на общината. Те не са кой знае колко много за капиталовата ни програма, но така, че хората, които живеят в тези населени места, да се чувстват както се чувстват всички наши останали съграждани. Споменахте Свети Константин. Ние неведнъж сме говорили в новините на телемедия за това, че става населено място. Много се изписа, много се изговори. Първо да попитам, то вече собствено се е на община Пещера? Процедурата е доста тромава, доста тежка. Ние имахме идея още от встъпването ми в длъжност и кметовете, които бяха преди мене, за възстановяване на собствеността на община Пещера от съответно Министерство на регионалното развитие, а преди това, тъй като се водеше като горски фонд. Стартирахме тези процедури, успяхме да прехвърлим от горски фонд, го прехвърлихме към регионалното министерство с наше искане, след което тръгнахме направихме съответните постъпления към Министерство на регионалното развитие да бъде върната собствеността на Свети Константин вече като собственост на община Пещер. 2017 година, точно пред внасянето в Министерски съвет, бе направен промяна в закона и във връзка с така наречените царски конюшни в София и проблема, който възникна там, и тази врата беше затворена, т.е. нямаше как да бъде предоставена собственост по този начин на община от държавна такава. Тогава бяхме посъветвани от самия министър на регионалното развитие да тръгнем в посока населено място. Процедурата наистина е доста тромава. Тя минава през решение на общински съвет по предложение на кмета, съответно влиза на заседание на Министерски съвет и след което вече се издава указ. Минахме през тази процедура. На 30 април тази година бе взето решение на Министерски съвет. 8 дни по-късно излезе указа на президента и Свети Константин вече е населено място. Така че в тази посока сме в правилното движение. От тук нататък обаче предстоят още изключително много дейности.
В момента тече процедурата по установяване на границата, от границата на населеното място от областния управител, след което пак се връща в Министерството. Водим сериозни преговори за предоставяне, вече като, след като е населено място, за предоставяне на собствеността на земята. Имаме обструкции в тази посока. Все още водим необходимите разговори, които се водят в самото Министерство, с архитекти, с специалисти от самото Министерство. Но това, което е важно към настоящия момент, да знаят нашите съграждани, е, че вече е обособено населеното място и начина, подходите, които ще се прилагат към настоящия момент, няма да бъдат по-различни от тези, които са били по-рано. Имаше опасения, разбира се, подклаждане от опозицията, че едва ли не ще се поставят огради около вилите, ще има възможност да се закупуват терени нови, по различен начин да се правят сгради. Нищо подобно няма да се случи. Тъй като... Тоест няма повод за притеснение? Няма повод за притеснение. Всичко ще бъде с отстъпено право на строеж, така както е към настоящия момент. Няма да има възможност за поставяне на огради и на такъв тип съоръжения. Така че няма никакви основания хората да се притесняват, че ще се промени по някакъв начин статута, след като то вече е населено място, ще се промени статута на техните сгради и начина, по който те се обслужват. Но наистина беше абсурден варианта, в който държавата да държи собствеността изцяло, а същевременно с това ние да сметосъбираме, сметоизвозваме, да плащаме тока за осветлението на цялото населено място. В момента вече сме в процедурите, които се изчистват една по една, така че ще се наложи наистина да предприемем необходимите действия и всичко това, което предстои да бъде извършено в рамките на следващия мандат. Важно е, че хората няма от какво да се притеснят. Няма наистина от какво да се притеснят хората. Започнахме разговора с премиера Бойко Борисов. Той многократно е казвал, че един от приоритетите на неговото управление е образованието. При вас в община Пещера какво е нивото на образованието? Смятам, че както в цялата държава, така и при нас се справяме с тази посока на развитие. Образованието е на високо ниво. Над 1500 ученика имаме тази година, понеже стартирахме учебната година вече. Успяхме чрез Министерство на образованието да вкараме и някои иновации в нашето образование. В едно от нашите училища, знаете, имахме посещение на министъра на образованието, господин Вълчев. Той даде едно обещание и го спази в много кратки срокове. Получихме средства, с които направихме нашето училище Климент Охридски, го направихме иновативно училище. Средствата, които ни бяха отпуснати, бяха 142 000 лева, с които бяха оборудвани две компютърни зали допълнително извън тези, които съществуваха. Успяха да се доставят необходимия брой на компютри и лаптопи за преподавателите, но най-важното е, че чисто иновативно успяхме да внедрим изключително електронните учебници и системата, по която да се преподава чисто иновативно. Един 86-инчов монитор в една от залите с иновативни подходи, а се преподава вече в това училище. Другото, което е много важно и което се така наистина е новаторско, за пръв път в училище в България се поставят камери за лицево разпознаване на учениците. Това е, цялата тази система е свързана с системата на допуск, начина по който влизат учениците вече по различен начин, поставени са необходимите съоръжения. И преминавайки през тези съоръжения, чекирайки се, както във всяка една държавна институция, на екрана на директора се появява лицето на ученика, съответно дали е той, с всичките му данни, цялата му характеристика. И тези камери, между впрочем, които са за лицево разпознаване, те са наистина доста скъпи, но вече са така нещо, което е важно да бъде реализирано на дадена територия. По този начин смятам, че и сигурността на учениците в това училище така е на необходимата висота, преподаването на необходимата висота. И това е само първата ни стъпка.
това е с едното от училищата. Тази система ще бъде въведена в последствие и в всички наши други училища, които са на територията на общината. Колкото до самата материална база, смятам, че тя е на необходимото ниво. Извършиха се необходимите ремонти през тази година. Имаше едно от училищата, имаше шанса на негова територия да бъде изградена една многофункционална спортна площадка, дарени от предприятие, което е на територията на нашата община, което е така, даде възможност със самото училище да се презентира доста по-добре. Така че по отношение на образованието и след като и вече учителите получават доста по-висока, доста по-високи заплати, всичко това е доста, така дава сила за развитието на образованието. Между прочим, ние правим и доста проекти, които са свързани с образованието. От много години, примерно на територията на Пещера, не бяха правени ученически лагери. С един проект, който спечелихме пред по Европа 2020, ние успяхме да организираме 3 години подред нашите ученици да летуват 10-дневни, по 10-дневни смени, да летуват на различни места в България, на Пампорово, на Боровец имах тази възможност. Същевременно по този проект имаше и много дидактически материали, материалната база беше подобрена с компютри, с различни допълнителни такива съоръжения, които бяха изградени. Тоест и общината като община инвестира в тази посока. Също се отнася, разбира се, и за по-малките ни наши съграждани. Инвестираме необходимите средства в ремонтни дейности и в детските градини. Даже тук преди 2 дни приключи един много сериозен ремонт в детска градина в Радилово. Смятам, че това е редно. Нашите деца трябва да се обучават, да са в по-добри условия, за да могат наистина да дават всичко от себе си, така че те са нашето бъдеще да се реализират в живота. Не случайно и извършихме много сериозен ремонт на ОДК, там където пък нашите ученици, нашите по-малки съграждани творят и дават всичко от себе си, така че да радват и своите родители и нас като общинско ръководство. Истината е, че в Пещера има доста талантливи деца, ние сме ги показали през годините и мястото, в което те се събираха за да се обучават, беше в много лошо състояние. Говоря за общинския детски комплекс. Точно. Днес той изглежда по съвсем различен начин. Да, така е. Впечатлихте ме с проекта за това иновативно училище. Това е нещо, което все още не сме разказали в новините на Телемедия, но така, обещавам съвсем кратко време да го направиме. Доволен ли сте ви от това, което успяхте да направите? Няма да питам за хората, защото винаги трябва да искам още. И със сигурност ще има много доволни и много недоволни. Вие обаче доволен ли сте? Смятам, че целта, с която стартирах в кметската надпревара преди 4 години, е постигната. Идеята ми беше наистина да отхвърлим много работа. Аз отидах в община Пещера, върнах се в община Пещера като някакъв тип управленец с идеята да направим колкото е възможно повече, за колкото е възможно по-кратко време. Смятам, че това го направихме. Успяхме да вкараме много иновативни подходи. Успяхме да направим един много сериозен екип от експерти, които да работят в общината. И това нямаше как да ни даде резултат. Примерно нещо, което сега се сещам и което не искам да пропусна, това е, че със собствени средства, с общински средства, ние за 3 години успяхме да изградим една наистина много съвременна система за видеонаблюдение на цялата община. Като казвам цялата община, имам предвид както на община, както на град Пещера, така на двете населени места, Радио Капитан Емитрило, и в момента вече има поставени камери за видеонаблюдение и на Свети Константин. Всъщност, нека да кажем, че Пещера е третата община в България, която има такава система, след София и Пловдив. Да, това е точно така. Ние сме го казвали във ваши репортажи. Това е една система, която е вързана вече директно с системата на Министерството на вътрешните работи. И изкуственият интелект прави анализ на информацията, която се получава през тези камери. Като по този начин, в момента, в който има дадено събитие, не дай си Боже, негативно, го виждат както в Министерството, така и в районното полицейско управление и съхранява като база данни при нас в общината.
Защо това е важно? Защото когато хората са спокойни, че няма престъпност, че няма събития, които могат да се отразят негативно върху развитието на, на нашата община, то по този начин и спокойствието е гарантирано. По този начин и те могат да си трудят на територията на, на нашата община, да са спокойни за, за техните деца, защото тази система в момента ще бъде надградена с системата за видеонаблюдение на училище и това лицево разпознаване, за което говоря. Това ще бъде вкарано в тази цялата система, за която сме ние. Ще можем ние да наблюдаваме училище и по този начин те да са спокойни, нашите съграждани са спокойни за децата си, които посещават тези учебни заведения. Доволен съм от работата, която свършихме през всичките тези години. Надявам се това да е, да е оценка и на нашите съграждани. Смятам, че отхвърлихме с екипа ми много работа и тази работа е резултатна. Видими са резултатите, които, които постигнахме. Видими са всички тези сгради, които санирахме. Видими са всичките улици, които сме отремонтирали. Аз трябва да ви кажа, че през последните години успяхме да вкараме цяла бригада в действие на нашето дружество, което обслужва сметосъбирането и сметоизвозването. Цяла бригада, която да прави само тротуари. Огромен брой тротуари бяха направени. Мисля, че някъде над 3000 квадратни метра тротуари са изработени за последните 3 години само. Което така е също иновативен подход. Много неща бих могъл да кажа още в тази посока. Имаме изключително много добри постижения в културата, в спорта. Смятам, че това е политиката, която ние трябва да, да провеждаме и да, да бъде в полза на нашите съграждани. Господин Зайчев, не можем да подминем и социалната политика на една община. Каква беше тя в Пещера през изминалите 4 години? Това, което успяхме да реализираме по отношение на нашата социална политика, беше свързано единствено и само за благото на хората, особено на по-уязвимата част от нашите съграждани. Имам предвид хора с увреждания, имам предвид хора, които са в, наистина в неравностойно положение. Още с встъпването ми в длъжност се опитах да моделирам по различен начин социалната политика, а именно успяхме да направим така, че нашите социални услуги да бъдат предоставени за управление на неправителствена организация. Един подход, който съм виждал от дългите си години практика, която имам по отношение на социалната политика в Англия, в Холандия. Приложихме този модел и смятам, че беше правилен. Оказва се, че е изключително резултатен, защото предоставяйки социалните услуги за управление на неправителствена организация, тя подобри качеството на работата. Не защото общината не се е справила преди това, а защото средствата, които постъпват от държавния бюджет, буквално минават като пощенска кутия, като през пощенска кутия през общината и отиват по предназначение. Като по този начин качеството на предоставената услуга беше наистина вдигнато. Нашите деца, които са с увреждания в дневния център с увреждания, посещаваха различни други градове, имаха екскурзии, имаха подобрени условия, инвестираха си средства в самите помещения по този начин. ЦНСТ-то ни беше отремонтирано няколко пъти, бяха подобрени диалогизма вътре в самите екипи, инвестирани средства в обучението на самите екипи. Затова смятам, че този подход е правилния, когато коментираме управление на социалните услуги. По отношение обаче на другите дейности в социалната сфера, те се развиха също в правилната посока. Ние успяхме да осигурим чрез различни проекти, топъл обяд, социална трапезария, политика по отношение на възрастните ни хора. Успяхме да отделим средства от общинския бюджет за хранителни пакети в края на годината за всички хора с увреждания. Въобще, политика насочена изключително и към хората, и към по-уязвимата част от нашите съграждани. Смятам, че това е правилното, е правилният подход и смятам да го продължим евентуално в следващ мандат. През последните няколко години много сериозно се говори за Пещера и в областта на културата. Едно събитие като Рок на крепостта се превърна вече в традиция за града. Да, иновативен подход така също вложихме в културния живот на Пещера. Редом с традиционните празници, които се празнуваха, ние успяхме да утвърдим и няколко нови неща. Успяхме да превърнем примерно един традиционен събор на Литовище Свети Константин
успяхме да го превърнем в вече събор на народното творчество. И от една програма, която беше в рамките на един ден, а ние в рамките на два дни успяхме да реализираме програма с над 1200 участника бяха при последния събор. А по този начин разширихме не само програмата, изчистихме го от различни клишета, които бяха през годините. Успяхме да наблегнем изключително народното творчество. По този начин събора се превърна в едно от събитията, както на регионален, а в последствие вече и от национален мащаб. Даже имахме международно участие през тази година. Примерно, подходихме иновативно по отношение на Международния фолклорен фестивал, който беше по проект реализиран под предишното ръководство, ние успяхме да го разширим. И то без да инвестираме каквито и да било средства, а с много правилна политика, с добри отношения с съседна нам община Пловдив, техния международен фестивал, който е на тяхна територия, успяхме да се договорим с тях, съставите, които гостуват при тях, високоплатени състави от целия свят, да гостуват и при нас. По този начин, с това добро партньорство, което осъществихме, ние успяхме да наситим целият месец август, края на юли, целият месец август с културни събития. Споменахте крепостта Перистера. Един туристически обект, който е много посещаван в пещера, редом с пещера Снежанка. Но ние го превърнахме в средище на културата. Освен фолклора, който наследих като идея за реализиране на това място, успяхме да направим рок на крепостта първоначално. Традиционно се превърна това като фестивал 4 години подред. Да, и очаквано събитие, не само за пещера, ами за цялата област. Цялата област. Наистина над 3000 души присъстват на всеки един от тези фестивални дни. Но една моя идея, която много жадувах да се случи на територията на общината, именно да има класическа музика, успяхме да реализираме в Перистера в музика, така е заглавен този фестивал. Вече изпълнители от цяла България, от различни стилове на класическата музика присъстват. По този начин самата крепост Перистера ние превърнахме като средище на културата. Тук е редно да кажа, че сега замисляме нещо още по-мащабно на крепостта Перистера. Един фестивал, който ще бъде малко по-различен от всичко това, което е до момента, в рамките на два дни. Средновековен фестивал. Така ще бъде озаглавен. Крепостта Перистера ще бъде база на различни състави, които се занимават както с бойни изкуства, така и с всичко, което е свързано с средновековието, с античността. По този начин ще успеем така и самата крепост да използваме като база за тези събития. Има такива вече направени в България няколко места. Ще взаимстваме опита, но и моят екип в лицето на хората, които се занимават с културата, добре са го развили като идея. За първ път го споменавам. Надявам се, че ще се реализира през следващите години. Необходимо е наистина да инвестираме в културата. Първото нещо, което примерно направих като станах кмет, е да осигуря работно място на галерист в нашата галерия. Между другото, Пещерската галерия е една от трите галерии в България, която има естествена светлина. Именно поради тази причина много художници искат да присъстват в тази галерия и да излагат своите произведения на изкуството. Само като факт ще ви кажа, че към настоящия момент ние имаме заявки за тази галерия, благодарение на този галерист, който сме назначили там, до есента на 2020 година е заета галерията. С вече записани изложби. Това не е без значение. Хубаво е да кажа, че в областта на културата ние разчитаме и на нашите традиционни състави. Опитваме се да разширяваме дейностите, които се развиват както в нашите читалища, така и в Центъра за работа с децата, в ОДК. Там вече има нови състави по нов различен, иновативен начин се подхожда към тях. Така че в областта на културата смятам, че надградихме доста, още повече, че вече разчитаме и на повече професионални състави, театри, кина да присъстват на наша територия. Смятам, че по този начин нашите съграждани обогатяват своята душевност. И то това е наистина надграждането над ежедневието, което обхваща всички нас.
Тоест, активно се работи и в тази насока. В тази посока работим активно и смятам, че ще отделяме все повече средства, както за спорт, така и за култура, защото това дава наистина душевността на българина да се развива, да помага и нашите съграждани да се чувстват по-добре. Споменахте спорта, няма да го подмина и него. Да, наистина това е така едно от нещата, които през тези 4 години успяхме да развием. Наследих 6 спортни клуба, на които 6 спортни клуба не беше давана стотинка 5 години назад. Моментално с влизането ни в общината ние успяхме да отделим от общински бюджет дадени средства и да субсидираме тези спортни клубове. В течение на годините тези спортни клубове станаха от 6 на 12. Като всеки един от тези клубове получава някакви средства от общината. Разбира се, ние не можем да даваме кой знае колко много, защото общината не е голяма. Нямаме такива големи приходи, че не можем да си позволим високо спортно майсторство или нещо в тази посока. Но целта ни беше да развием масовия спорт, различни клубове на различни нива, да се умеят да дават необходимото за развитието на нашите деца основно и разбира се на подрастващите, дори и на мъжете в футболния ни клуб. Стигнахме до две група. Впоследствие средствата, които се изискваха в футбола, бяха недостатъчни. Имаме субсидиране от нашите големи предприятия, които помагат за да се развива този спорт. Не бяха достатъчни. Изпаднахме от две група заради това. В момента вече сме на по-низките нива, но сме изградили един отбор футболен, който е само от наши момчета от Пещера, като по този начин така се радват нашите съграждани на успехите им. Добри резултати в детските школи има в момента. Много резултати. В последната седмица на 0, от 7 на 0, 5 на 0 бием при различните формации. Следа абсолютното динамичното тяхното развитие. Имаме вече художествена гимнастика, имаме тенис на маса, тенис на корт. Все така добри спортове, които развиват нашите деца и наистина в тази посока трябва да се развиват. Здравето, спорта е здраве и това е най-важното. Ние да инвестираме в спортни площадки, в съоръжения, които са необходими и които дават тласък за развитието на спорта. Трябва да си призная, че от самото начало на предаването се изкушавам да ви задам въпроса. Ще се кандидатирате ли за втори мандат? Ами, смятам, че е редно, най-малкото заради това, че имаме подготвени изключително много проекти за бъдещето. Да, може би регистрацията ми ще бъде сега в почивните дни, тъй като наистина от многото работа ни остава време и за това. В почивните дни, до 24-ти този месец трябва да мине регистрацията на кандидатите. Смятам, че може би на 23-ти, на 24-ти ще бъде завършено вече и това. Подписвам се вече заповедите, с които ще ми замесва заместник кмета ми и влизаме в предизборна кампания. Защо искам да продължа? Защото това, което сме направили като екип, е значимо, защото екипа наистина е добър и защото нашите съграждани заслужават да се случват хубави неща на територията на Пещера. И ми планиране няколко наистина сериозни проекта. За първ път ще презентирам нещо, което, но просто вашия въпрос ме провокира за това. Имаме три квартала, Сивата махала, квартал Изгрев и Централна градска част, готови вече проекти, които се надявам да бъдат финансирани от средствата от европейските фондове. Знаете, че предстои новия програмен период. Така че това са три от основните неща, които залагам в бъдещето на този град. И нещо, което не успяхме през тези 4 години да направим, а именно да реализираме каквото е да било на територията на бившата казарма. Опитахме няколко неща. Опитахме с университета в град Австрия и с представителите на управлението във Виена да направим едно много иновативно производство на зелено мехове и лиши на територията на тази територия на бившата казарма. Опитахме в последствие, тъй като този проект не се случи благодарение на различни фактори,
Това производство беше насочено от колегите ни от Грац в Дубай. Впоследствие се опитахме да направим нещо също много добро с Българския червен кръст и Немския червен кръст, да отворим училище за планински спасители на тази територия. Стигнахме до някъде и това не успя да се реализира. И вече тук от година и половина работя в една много сериозна посока, а именно изграждане на нещо много иновативно, което за територията, може би, на цялата област ще бъде важно. Технопарк на цялата територия на казармата, на бившата казарма в Пещера. Технопарк насочен към високите технологии, компютърни специалисти от цяла Европа, които да живеят на тази територия и да дават принадената стойност на същата тази територия, като бъдат изградени както сгради за тяхното жилищно настаняване, така и корпуси, където те да работят. Инвестицията е сериозна и тя не е случайно, я казвам в момента, защото посоката, в която тръгваме да го развиваме този целия проект, е със съдействието на едно държавно предприятие, което се казва индустриални зони. Имаме вече няколко разговора в тази посока. Инвеститорите са от бившия социалистически лагер, колкото е така интересно да звучи това, от Чехия и от Полша. И тръгваме в тази посока. За пръв път, между другото, коментирам това пред медии. Надявам се, че ще бъде реализирано през следващия мандат. И това е една от целите ми наистина. В посока икономически тръст, развитие на нови технологии, да използваме тази територия на бившата казарма. Защото беше много лесно да я разделим на части, да я разпродадем по някакъв начин, да влязат средства в общината, но да няма нещо значимо, което да дава предадена стойност в последствие. Така че предстоят важни неща. Смятам, че в следващ мандат те ще бъдат реализирани. Надявам се на разбирането на нашите съграждани и на това, че наистина това, което залагаме като бъдеще, е видимо, значимо и ще бъде с една тенденция за развитие на нашата община напред. Господин Зайчев, през изминалите 4 години ние от Телемедия се опитахме да бъдем близо до хората и в различните общини. И мога да кажа, че вие като кмет работихте в условията на много сериозна опозиция. Това обаче не ви отказва. Похвалихте се с много свършени неща, въпреки действията на опозицията. Вижте, от началото на мандата нещата стартираха много, много добре, имахме много добро разбиране. След промяната на която настъпи в Общинския съвет със смяната на председателя, като че ли опозицията си повярва, че може да попречи за развитието на всички наши идеи, които ние реализирахме през тези последни години. Около година и половина наистина беше малко по-трудно, но това не ни е обезкуражавало. Напротив, когато имаш повече пречки, ти се амбицираш да ги преодоляваш и да постигаш по-високи резултати. Смятам, че независимо от този негативизъм, който вие сте били свидетели на заседание на нашия общински съвет, от негативизма, който строеше от изказванията на опозицията, това пък не даваше сили ние да преодоляваме тези трудности и да успяваме да постигаме тези резултати. Разбира се, имаше и разбирателство в по-важните процеси. Последните сесии на Общинския съвет и страни пречиха да реализираме наши идеи, свързани с промяна на бюджета и на добри неща, които бяхме замислили с тази промяна на бюджета. Но смятам, че това се дължи повече на вече наближаващите избори, отколкото на каквото е да било друго. В крайна сметка, хората избират общинските съветници. Okay. Нашите съграждани ще имат тази възможност през настоящата кампания, която наближава. Те могат да преценят кой заслужава и кой не да бъде на мястото на всеки един от общинските съветници, които ще работят през следващия мандат. Смятам, че няма как да има развитие в дадена посока, ако няма единение в мисленето, както на общинския съвет, така и на кмет. Когато има разбирателство по важни, съществени теми, то тогава има и успех за цялата община. И в крайна сметка всички, които се кандидатират, отиват с идеята, дали за общински съветници, дали за кметове, те отиват с идеята, че ще работят за хората на града и ще дават всичко от себе си, така че да си случват добри неща за града.
Не смятам, че сме имали кой знае какви проблеми, преодолявали сме трудности и продължаваме напред. Това пък ни амбицира да вървим в правилната посока. Отговорихте вече на въпроса ми, че ще се кандидатирате за втори мандат. В последните дни обаче така публично ни заливат националните медии с ожесточената битка вече за столицата. Такава ожесточена битка ще има ли за Пещера? И вие в вашата предизборна кампания на какво ще заложите? Категорично изключителен позитивизъм. Ще покажем това, което сме направили през тези години. Ще припомним на нашите съграждани какво сме заварили и какво е надградено през тези 4 години. И същевременно с това ще предложим всички наши идеи, които ще бъдат реализирани в мандата. Аз споменах само част от нещата. Смятам, че когато има позитивизъм, когато има правилно отношение и абсолютно правилна политика по отношение на партньорите, то тогава има и резултати. Опоненти винаги ще има. Опоненти ще има в тази кампания. Пожелавам успех на всеки един от тях. Да покажем наистина борба на идеи, да покажем това, което всеки един от тях е заложил в предизборната си кампания, да бъде наистина презентирано по правилния начин и да бъдем и добри хора, защото само когато сме добри хора и когато сме насочили открити пред обществото, само то тогава ще ни приеме по правилния начин. Благодаря ви. Точно с тези думи предлагам да завършим и днешният разговор. Още ме благодаря за вашето участие. Благодаря ви, аз. Пожелавам успех на вас и въобще в предизборната кампания. Дано да бъдем свидетели на една толерантна кампания, изпълнена с визия, говорим за идеи за развитието на Пещера. Още веднъж благодаря. Благодаря на вас, уважаеми зрители, че избрахте програмата на Телемедия и предаването Акценти.